да бъдем равни с другите европейски народи, зависи от нашите задружни усилия. Това ни завеща апостола на свободата Васил Левски. Добър ден, силна България! Добър ден, синя България! И успелите и закъсалите народи често си блъскат главата в стената с питане на въпроса кой и как ще се впусне в поредното политическо надпреварване и кой ще успее да спечели сърцата на хората. Въпросът наистина е много труден и сложен днес, но трябва да си зададем няколко допълнителни въпроса.